joint starts rocking, I can't go wrong. Bob Vanna chick walks through the door, looking so mean, I can't breathe no more. Gotta make a dance, one thing's for sure. 28-кратни победители по буги-уги. И да искаме, просто няма как да станем толкова добри за няколко минути. Виждам, че може човек да левитира, забелязваш? Уникални са. Пълен екстаз, наслаждение и удоволствие. Това означавало буги-уги на американския жаргон от преди близо 100 години. И звучало така. Буги-уги. Буги-уги. А това, което видяхте, наистина са най-добрите активни състезатели по буги-уги в света. Летящите норвежци им казват Торбьорн и Сузане. Точно така. Доказаха го и в събота вечер, когато спечелиха поредната си над 20-та титла от международни турнири. И то тук в София, на World Masters по буги-уги и World Cup по рок-н-рол, организиран от Българската федерация по акробатичен рок-н-рол. Но за това ще си говорим по-късно. А аз ще поканя Мария да разучим 2-3 стъпки. Не, по-добре покани Ева. Тя май ще се справи по-добре според мен. Но преди това ще ни разкажа какви ги вършат звездите напоследък. Ото не са ходили в казарма със сигурност, но пък са изключително дисциплинирани. Сега ще ви срещнем отблизо с едно наистина истинско явление в света на танците по двойки. Същевременно ще се върнем десетилетия назад в задименията барове на една предвоенна Америка, когато по пианото препускат виртуозните пръсти на някой музикант, а музиката звучи така сякаш на това пиано свирят поне трима души. Буги-лугито се заражда именно в тези барове. Не само като разновидност на афроамериканския блуз, а и като шеметен танц, в който единственото, което човек може да усети, е чиста радост. Ето вижте. Ето. All my friends, together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends, together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends, together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends, together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends, together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends, together we can play some rock and roll. I'm so glad to see you. Единствено мога само чакай да пробвам да те пробра така. Моля ти, Зелезлади. Стела Стаменкова ще ни помага в разговора с най-добрите в света, нали? Да. Така, 28 титли, или се чудихме колко около са. Около над 20 са. Над 25 са със сигурност. Я да отидем при тях. Само да ни покажете една стъпка поне, разбирате ли? Защото единственото, което... Can you show us just a single step? Now. Yeah, sure. The steps for the ladies and yeah. Opposite. Стъпките на дамите и на кавалерите са противоположни. Трябва да сте огледални един на друг. Okay. Да. Идвам. И? Добре. Първата стъпка, леви, десни за момчетата и десен ляв за момичетата. За момичетата. Добре. И това ли е първо? Basic. Цък-цък. Добре, еми. Сега ще покажат нещо, което се наричат Triple Step. Step, step, step. Така. И сега другата посока. Аз защо гледам мъжете, а не гледам? Да, не трябва. Добре, а това превъртане как го направихте? Как го направихте? Which one? Step, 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 step. Много съм зле. Step, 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 step. Малко като хора. Yeah. And when you do that like millions of times, it all gets
Флуанция. Да, да, да станеш глава ти от... Когато направите това нещо, да, да видим бързо, хиляда как? Или няколко хиляди пъти, да ще го направим. Да видим бързо как е. Отново ли? Не, а, само, сега самото бързо. Нещо бързо. А, че пък е бързо, аз бавно мога да го направим ти бързо. Добре, do just a basic step, put in your regular speed. Just a basic. Никакъв шанс. Тя подскажа малко, малко като нашата ръченица. Добре, искате ли бързото, ще го видим също така на видео. Ние се пренасяме на другия сет, за да си говорим по-подробно с вас. Тези прекрасни хора, които видяхте, са тук при нас. Явор Кунчев и Стела Стаменкова са организаторите на това, което се случи. Кога точно? Не. Още не. Да. Ние организирахме уъркшоп с Торбьорн и Сузана, но те бяха тук заради организираното от Българската федерация по спортен рок-н-рол и буги-вуги състезание. Което ние не участваме като организатори. Добре, ние така или иначе не успяхме да определим колко точно първи титли имате и места. 28 си мислихме, но те казаха, че с повече от 20. Със сигурност 3 световни и 2 европейски, това разбрах. Да. И 10 норвежки. И 10 норвежки. И над 20, те самите също не знаят колко са. Да, това е, как се казва... тегубата на шампиона. Така, да си знае титлите. Така, от, кога, да. От кога се занимавате с буги-вуги? When did you start dancing буги-вуги? We started when you were 15. Yeah, so 10 years ago. Започнали се да танцуват преди 10 години, когато са били на по 15. Да, ти затова ни каза, ако го повторите, това е 1 000 000 пъти, ще се получат нещата. Тогава ли са заедно като двойка или са пробвали други различни комбинации? Have you tried with dancing with other partners or you've been partners since then? We've been partners since the beginning. Yeah, really? As from competitions, but of course when we're dancing in social dancing, we're dancing with the different partners. Когато се явяват на състезания, се партнират и се партнират от тогава. Но когато танцуват на партита, така наречения social dancing, mm-hmm. т.е. когато, нали, тогава е позволено да смениш партньорите и тогава, разбира се, танцуват с... Ако някой от този social dancing се окаже по-добър, няма ли да го вземат за световното? От тяхния партньор. Да го вземат, стига да спечели. Yeah, yes. Well, if you find a really, really good partner while social dancing, can you take them to the world championship? And you could, but she's very, very good. Yeah. Би могъл, обаче тя е много. А колко време тренирате в зала и какво е според мен така най-необходимото, за да спечелите толкова титли? Само координация, само повторение на движенията? Или все пак mm-hmm. трябва да си имаш някакъв вътрешен усет? How much time do you spend training in the... Well, daily, for example. And what else do you need? What do you need to win a competition? Oh, okay. Beginning, we train dancing more or less every day. Try to have mm-hmm. one dance practice.
Mm-hmm. In addition, we train running, weightlifting, and whatever we need to make the tricks that we do. Значи в началото се тренирали всеки ден, като в допълнение към тренировката по танци имат тичане, дигане на тежести, въобще фитнес упражнения. Правят изключително много акробатични елементи има сега в това изпълнение. Естествено в студиото можеше всичко това да се случи. Да, много типично за техните акробатични елементи е, че те не са толкова сложни, колкото са изключително бързи и се преливат в танци. Те са част от танци, те не са като отделни акробатики. И това е една от характерните им черти като състезатели. Добре, при толкова натоварен график, остава ли някакво време за хобита, за друго нещо? With such a tight schedule, do you have time for your hobbies and other things besides dancing, really? Not so much. I just finished my studies. Until now, it has been only school and dance and practice. And Torbjörn is still doing school, so... Apart from that, there is not so much time. Ами, освен, нали, тя в момента приключва образованието си, всъщност тъкмо е приключила, а Торбьорн в момента пише магистратура и нямат много време, освен танци, училище и общо заето с това се занимават. А това може ли всъщност да се нарече свинг стил? То е или свинг стил. Това е свинг, да, но е някакъв подстил в свинга, така ли? Ами нямат свинг танц. Има... Има свинг музика, върху която се танцуват различни стилове, както има латино музика, върху която се танцуват различни стилове. Един от най-популярните стилове е буги-вуги, другите са линди хоп, чарлстон и така нататък. Около 30 са в момента активните стилове, които се изпълняват и се популяризират. А при вас какви хора идват да танцуват? При нас идват абсолютно всякакви хора. От ученици до пенсионери. Това е много интересно. Малко са пенсионери, не е ли сложничко такива изпълнения или бързина? Те са малко по-активни, те са пенсионери по документи. Има друга елика, сигурно вътре. Да. Музиката, която зарежда с изключително позитивна енергия, е необходима на всички хора от всички възрасти. Това е много добра тренировка, според мен. Изключително стягащо. Не е само това. Много добра, много добре действие на настроението и изобщо на... Хората, които танцуват, това е статистика, на която скоро попаднах, но хората, които танцуват, много по-рядко се разболяват от Алцхаймер, Паркинсон и други такива заболявания на... Така ли? Да. Заради координацията, която трябва да правят в... Предполагам, че заради това, че упражняваш мозъка си да първо да се движи в ритъм, да кара тялото да се движи в определен ритъм и да запомня... някаква последователност от движение. Можеш ли предполагам, да че ги е питаш това? Сега, като чуха Алцхаймер и Паркинсон, как си мисля, че си го вързала с темата? He noticed that you understood when I said Alzheimer and Parkinson, and those are really tough diseases. And I just came across these statistics that says that people that dance they tend not to get those. Добре, само да питам, Само да попитам дали им се иска някога да се върнат по-назад във времето и отидат в тези времена, когато се е заражал този танц. Do you sometimes wish like you have a kind of a time machine and you could go back back in time when swing dances were born? Yes. I would love to experience the atmosphere of the from when the swing dancing began. Yeah, from the clubs and also in the beginning of the swing dancers, there were so much amazing dancers. Yeah. Really, really good dancers that was part of the beginning of the swing dance era. So I would really, really love to go back. Unfortunately, it's not possible. Много би им се искало да се върнат назад във времето. Едно, за да се насладят на атмосферата, на клубовете от това време и също така в зараждането на свинг танците е имало наистина фантастични танцори, които са били много и би било прекрасно човек. Да, има и нещо много романтично според мен в този танц, начинът по който изглеждат и мъжете, и жените. Не е само романтично, има нещо много мотивиращо и много силно зареждащо емоционално. Имам много от хората, които идват при нас,
често споделят, че след работа целият ден, този стрес, лоши разговори, кажи, лоши Стела. Имейли. Да. Аз съм така. Влизат и само след една-две мелодии, изведнъж това нещо изчезва и те, и те вече отново са себе си. Да. Във всичко това. Състезание, което няма никога да забравите, макар че ми направи много силно впечатление, как не може да си проброите първите титли. първите места, които и то световни. She was amazed that you can't, that you don't keep account of your, of your titles, big titles. But is there a competition that you never forget? The one that you remember? Yeah, I think last year the World Championship was in Norway, in our small home city. Да, ако нали, има такова състезание, миналата година световното първенство се е провело в, точно в техния град, който е малък. What was the name of the town? Фауске. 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 Странно, Бата Сити. Се смята, че като че ли така, северните народи са малко по-студени, малко по-дистанцирани, а вие танцувате толкова пламенни танци, толкова зареждащи. Не се ли, как да кажа, кореспондира ли това с натюрела ви? Може би ние да сме прави. Може би да. Yeah, there is this thought, it may be more Bulgarian, that the Scandinavian people, because of the weather, are a little bit, you know, more reserved. Yeah. And, but yeah. You dance is so passionate. Mm-hmm. Is this right? I mean, that the people are more reserved? I think maybe it's right that we are a little bit reserved in the north. I don't know, Termini, if you... Yeah. But I think also that a lot of people love to dance. Mm-hmm. So when they dance, they can release more. Yeah. Yeah. Ами, да, съгласни са, че може би са по-резервирани в сравнение с други европейци, но пък хората много обичат да танцуват и може би когато танцуват, наистина успяват да освободят да, тази енергия, която... Вие от колко време танцувате? Стела? Аз от... Всъщност аз танцувам от 4. години, но с Явор танцувам от още няма 2 години. А Явор е инструктор от 16 години, но само на такива стили. Не само на такива, аз се занимавам. Първоначално се занимавах с акробатичен рок-н-рол, последните 5 години се занимавам активно с не само бугивуги, да. Свинг танци като цяло, линди хоп. Малко по-позабравените стилове. Да. Забравени за някои, за други са нова мода. Ще ви кажа защо ви питам. Много ми се иска да ни станцувате нещо. Знам, че не сте подготвени, но със сигурност ще ви пуснем и музика. Винаги е много приятно така или иначе да се потопим в атмосферата. Ще ви кажа само, но че Явор, не е в сценария, аз не знам. Да. Да, не. Окей, we have to dance. Я, колеги, пускайте музика. Явор и Стела се приготвят. Супер! Ето тук, на белия подиум. На белия? Толкова няма. Къде го е? Няма да съм. Ето тук. Този по тройки. Много ви благодаря. Просто страхотни са, невероятна атмосфера. Има свинг стилове, които се танцуват по тройки. Има дори състезания, където един кавалер с две дами танцува. This was a little bit mean. Това сигурно пак е смисъл за шведци. Да, много ви благодарим, успех ви пожелаваме да стигнете до 450-та титла на така първо място. То не можем да им пожелаем да си забравят титлите, защото те вече са ги забравили. Ние продължаваме нататък, защото сега без никакво спъване с една лека рок-н-рол стъпка ще се появи Ева Кикерезова и известните отблизо.